Да, правя го. Ще подаря едно безплатно барче на всеки, който успее да изяде едно за по-малко от 8 секунди. Освен това, получавате възможността да се запишете за най-якия giveaway на Elite Food, с който може да спечелите iPhone 16. Само единствено като последвате нашия профил. Заповядай, отвори си го, ако искаш. Аз пускам таймера. Ми старт! Той човека почна. Какво се случва? Времето. One eternity later. Печелиш си второ, задето беше толкова смел. Можеш да го изядеш за 8 секунди. Добре, ако опиташ, ще си спечелиш второ такова. 3, 2, 1, старт! Той направо на 2 хапки. Добре ли си? Браво! Печели си второ парче! Искаш да кажеш нещо? Не може. Като достигнат 50 000 последователи, ще изтеглят победителя. Желавам ти хубав ден, ти още дъвчеш. Чао! Мерси.